Хей, какво става хора? Днес ще записам на кан Покемон, натискам play, така, да разгледам, той е някакъв остров тук. Така. Оп, готово. Сега малко ще поиграем. Тук този човек нищо не говори на английски. Сега чета. Това ще говорим. Окей. Така. Окей. Колкото ще говори, бе. Това направо не може да почнеш играта още. Кто? Махна го. Така. Сега да почваме хора да играем. Така тук показва какви покемони трябва да се ловят. Тя е като играта Pokemon Go. Така. 3, 2, 1. Старт. Така. Ловихме един покемон. What the fuck? И той май го ловихме. Войни хора, тята си игра май малко тъпичка. Ма поне пак ловим покемони. Така. Така. Оп. Ето този червен го лових. Така. Ето го това. Така. И той го хванах. Сега видим този. Да. Да, ето го. Ето го и това. Сега, оп, времето свършим. Така, не забравяйте хора. Ако ви хареса, дайте палец нагоре, там може да не сме абонирани. Оп, гледайте какви покемони. Сега тук, ако има и Пикачу, ще е много яко, ако има и Пикачу. Така, така, така. Вой, не. Как няма да има Пикачу, карай ще на Next. Next ще на. Така. Окей, ето го в пак острова и така нататък. Ей от тук базата на покемоните. Така. Ето тази знам говоря пак на английски. Сега ще го прочета и ще дам напред. Така. Така. Да. Кто? Я ми кажеш, което имаш да казва. Да дам напред. Така. Сега тук е... тук е Пикачу, май! Да, тук е Пикачу! Yes, бе! 3, 2, 1. Сега ще го хвана. Той е Пикачу, така то ще червен сигурно. Не. Така то сигурно ще червен. Така видим. Защото хора би трябвало тук да има и Пикачу, защото какво е покемон без Пикачу. Така, ето го тук тоя. И тоя. Ето го Пикачу. Тук го няма Пикачу, май не мога да хвана Пикачу. Той им беше Пикачу, който видях. И времето свърши. Така. Така хванах такива покемони. Пикачу и мога го хвана. Много бърз. Към Next. Хайде. Кто?
Така хора, ето го пак острова. Сега ето тук. Това не знам какво е. Явно е ринг за бой на покемони. Ето тук човека го обяснява на английски. Така, добре. Сега да го прочита. О, сега давай тук. Да пак не говорим. Аха, окей. Вей, майто е пак не ще говори. А вей не хора. Кто? Махна се. Така. Ето пак се ловят покемони, сигурен съм. Така, три покемона. А Пикачу няма тук вече. Така. 3, 2, 1. Кто? Така, ето го, този покемон. Ето го и този. Ето го е. Така, ето. Ето е тип. Сега ли успях хора да хвана всички покемони тук? Вау. Така. 11 покемон хванах. 12. 13. 14. Абе, слушай, какво правя, колко покемони хванах? Виждате се така, ето 15 покемона. Почти времето свърши. И като времето свърши. Така. Да видим колко покемони хванах. Така, това е синя, оранжевия, зеления. Това е схобота. Май Пикачу и мога го хвана никога. Направо хора много гам, че Пикачу и мога го хвана. Ще натисна пак Next. Така. Така, ето го тук е залата на покемоните. Тук хора направо, ако ги хвана Пикачу, направо гати кила. Така, хубаво си аз им говоря. Искам да хвана Пикачу. Има на Покемон Кам. Така. Добре. Ами хората май снямам 10 минути или 11, не знам, защото като мислех, че снимам малко минути така, трева. Много странно. Добре, сега 3, 2, 1, ще почвам ловят покемони. Не, всъщност да видя някаква трева. Не, ето го покемон! Хвани го, арбе! То се много пъргав покемон, бе. То се направо хора, като ти бързя покемон. И знам как ще го хвана. Така, май ще успея. Да, хвана го! Пък някаква ябълка, аз мислех, че е покемон. Така. Оп. Като е странен покемон тук. Значи хора, както виждам тук, имам да хвана 6 покемона. Той пак ябълка.
Имам да хвана 6 покемона. И сега съм хванал 2. Смятайте. Колко на покемони трябва, бе. Ето го. Дай. Хвани, аре. Ой, аз хвана го. Така, 3 покемона от 6 още имам. За ко само виждам тези ябълчици тук. Явно са за премалки. Оп, майче виждам някакъв покемон тук. Или би трябвало да има покемон. Пикачу! Аре! Yes, хванах Пикачу! Yes, хора, хванах Пикачу! Защото аз бях си... и времето свърши. Ма добре, че хванах Пикачу. Добре, хора, ако ви харесва, дайте палец нагоре и чао!